Играеме криеница без да се мърдаме. Ако някой от вас мами, ще има наказание. Сега имате 5 минути да се скриете. Бързо. Затворете очите! Няма да мамим. Затварям си очите и няма да гледам. Я какво място? Не мами! Само 5 минути. Не дай да мами, шей! Няма да гледам. Тук има ли път? Алекс! Да. Ела! Къде си ме вика? Имате вече 4 минути. 4 минути. След малко Стела като каже стоп, всички замръзваме. Алекс, ела! Там не. Хора, вие дайте палец нагоре и се абонирайте за канала на Studio Queens още сега. Аз мисля да ходя зад нея или някъде близо около нея и да мърдам през цялото време. Хора, скрих се. В едно дърво. Къде се скрих? Така, имате 3 минути. 3 минути. О, не. Крийте се по-бързо. Тук има някакви дърва. Не искам тук да се крия. Много шумно тичам. И не мърдайте, където застанете там. Стойте, защото ще ви намеря. 2 минути. Санда ти? Имаш 2 минути. Да, аз се разхождам. Ма какво се разхождаш? Нямаш време. Да, бе, Ма гледайте го, той на пазар ли е тръгнал? Секунда за почивка. 1 минута. 1 минута. Трябва да стане на един място. По-малко от 1 минута. 30 секунди. Няма да ви чакам. Сандев, скри ли се? Много да ме види. Сандев! Скри ли се, Сандев? Няма да ти отговори! Чух ли някой от тук, а? Добре, хора. Заставам тук. И не мърдаме. 10 секунди. 9, 8, 7, 6, 5. Мацо, искаш ли да ми помагаш? 4, 3, 2, 1. Дюро, тръгвам да ви търся. Само ако мръднете. О, не. Добре. Хора, заставаме тук. И чакам Стела да ме намери и се надявам да не ме намери никога. Ще ви намеря. Ще ви намеря. Но да не ме намери първа. Сега да се почина. Докато я чакам. Мац, пис, скри си, пис. Тя ще дойде някъде оттам. Но ще видим. Ама сега мога да съм тиха да не ме чуват. Или да не бъда. Хо-хо-хо. Така. Да видиме. Вече всички са замръзнали, но аз мисля да започна да мърдам. И тръгвам. И ще се опитам да се заплюя. Сандев нещо прави. Къде отива, нали? Не можем да мърдаме. Сандев някъде отива. Ние не можем да мърдаме. Той мами. Дали Сандев се е изкрил вече? Тя почти броеше, когато той още не се беше изкрил, не знам. Тук няма никой. Сега трябва да съм по-внимателна, защото те може да се скрили някъде и да не издават звуци. Хора, страх ме да не ме намерят първо. За сега няма никой тук. Или поне аз не виждам. Жалко, че нямаме право да се мърдаме. То тя, ако всъщност ме намери тук, аз няма откъде да избягам. Буквално аз съм пътник. Просто много силно говоря, майче. Чух ли нещо? Да, ама не стана първия път да се заплюя, защото щеше да ме види. Добре, хора, аз мърдам. Другите
Мишките не мърдат. Няма никой. Мале, видяме. Хора, видяме. Отне. Видях Алекс. Ей там. Алекс, тук ли си? Не! За тебе! Мале, направо, това ми беше чистка смет, аз тъмън тръгвах и завивах надолу. И просто се обърнах и Алекс тук такава излиза. Ма така цялата, да я видя хубаво. Еми, Алекс, ти си първата заплюта. Сега остана Криси и Сандев. Много мразя да губя на това. Чакай да няма там още някой. Аз да си видя. Ха! Добре, няма никой. Губя някаква аз. Или поне аз не видях. Намерила Алекс. Продължаваме с търсенето. Ето тук минаваме по пътечката. Какъв е шансът да загубя първа? Къде сте? Сега ще ви намеря. Сега ще ви намеря. Сандев! Криси! Искам мен да ме намери. Хора, да помогна ли на Сандев? Защо не си застанал на едно място? Аз се разхождам. Защо? Еми така, така си се разхождам. Какво прави Сандев? Сандев от 9 тук си обикаляше. Дадох му малко аванта, но сега няма повече аванти. Криси! Сандев! Добре. Не виждам никой. Не чувам никой. Хора, вижте, тук има някаква врата. Така. Правя акция за плюване. Какво? Кой е тук? Криси, ти така хубаво си се скрила. Как да те пипна? Какво за тебе? Какво за тебе, така? Нямаш право да мърдаш. Ама съм на едно място. На едно място съм. Какво за тебе? Добре, значи хора, Алекс е тука, Криси е тука, цялата в трънки, но намерена и заплюта! Заплюта! Сандев някъде тръгна. Какво е направил? Не знам, като вече почна да търсиш и той някъде си тръгна. Да. Как така тръгва, бе? Аз го срещнах и той вече не беше станал на едно място. Да. Стадохме. Сериозно? Да. Мошенник! Ела тука! Къде си се скрил? Сега трябва да изтичаме да се заплея. Аз ще отида да си взема една лимонадка от басейна. Да седна малко, да си почина. С това бягане вече се изморих. Може би ще успея. Ето го! Какво прави? Бързо! Аз първо издъних Сандев на стела, сега помагам на Сандев. Защо казваш? Ами аз не знам. Не го просвен, тихо. Добре, аз ще взема една лимонадка. Трябваше да изтичам да се заплея по-бързо. Най-накрая. Сега е тук. Да си пина. Къде отиде? Ма как ще тръгва на тука? Откъде на къде? Имахте 5 минути. 5 минути. Изтече времето, нямате право да ходите. Да. Гледка. Така. Ами толкова е тръгнал навънка, примерно да решил да отиде до магазина човека. Сандев! Добре, хора, мисля да рискувам. Ами ако ето тук точно и направя така с ръката бам и се ме заплюе. Да си почина тук. Сандев, къде си? Тя е заключена колата. Да не е влезнал в къщата.
Дали е влезнал в къщата? Еми не може, ама Сандев може и да е могъл. Добре, хора, вижте, аз съм тук. Трябва да се запля тук. Буквално съм на 3-4 крачки. Това е просто прекрасно. О, Боже! Откъде идваш ти, бе? Ема тук! Нямаш право! Защо? Нямаш право да се мърдаш! Ама аз не съм се мърдал. Сандев, имаш наказание! Чакай! 24 часа ще прекараш в басейна! Ама виж, аз тук си бях. Нямаш право да се мърдаш! Момичетата казаха! Момичетата казаха! Защо мамиш? Не съм, аз бях тук през цялото време. Да, бе! Прескрив макароната ви на... Сандев, Защо лъжеш? 24 часа сега ще прекараш в басейна! Ама не, вижте сега, аз съм си стоял тук, не знам ти какво си... Аз също бях тук и тебе те нямаше. Може да си видяла някой Влизай в еле... басейна! О, не! Влизай в Не, басейна! чакай, Влизай не в сега, басейна! не! Басейна! Хора, гледайте следващото видео в Студио Queens, абонирайте се и дайте палец нагоре! Влизай в басейна!